Извънредни новини! Вече може да правите каквито клипчета искате с AI, използвайки само ваше видео. Време е да се научим да използваме Midjourney и Runway, за да може да правим ето и такива клипчета. Спокойно, граждани, аз съм тука, аз ще ви помогна, няма от какво да се притеснявате. Бойко, Бойко. И също може да слагате и техните гласове, но това ще ви го покажа след малко. Първо влизаме в Midjourney. Оттам най-ефтиният абонамент е $10 и имате 200 снимки. Тотално се струва. Почваме с това, че трябва да сложим наша снимка. Но приема много малко формати. Затова от Hake ще си го направя на JPG и слагам файла, конвертираме го и е готов за употреба. Веднага го слагаме в Midjourney и слагаме като Omni Reference нашата снимка. От тук с Omni страната показваме колко искаме да прилича на снимката, на която сме сложили. Ще пробвам първо с 300 и после ще пробваме различни вариации. Сега, да кажем, първата вариация искам да стане пират, затова почна пиша Pirate. Съвсем обикновен промпт. Доста задоволителни резултати. Тази снимка много ми харесва. Както и ето е тази снимка много ми харесва. Сега да видим какво ще стане, ако използваме тази снимка, използваме промпта, но направим това на 500, айде на 600 да го пробваме. И веднага ще го пробваме и на 1000. Докато снимките се генерират, тук може да изберете какъв размер да са те. Също може да изберете няколко филтъра, които не ви препоръчвам да ги усилвате, защото тогава промпта ви не работи толкова добре и те си правят собствени изобретения. Но могат да се получат много интересни неща. Да видим тук какво се е получило. Ето, както виждате, на 1000 вече използва по-голяма част от снимката ни. Както тук се вижда картината, тук се вижда картината, тук е в стая. И тук вече не знам какво му е хрумнало, но няма нищо общо с това, което исках. Но пак излизат много вариации, то готини. И когато харесаме някоя вариация, да кажем от началото ми харесаха най-много, като ето е тази, може да използваме като референция на стил, да сложим омнито на 300, както аз обичам да си го използвам, и да напишем малко по-детайлен промпт. Може би Jack Sparrow с екипажа. Да, това въобще не е задоволяващ резултат, затова ще опитаме наново, но този път ще използвам Image Prompt и Style Reference като тази снимка и няма да пиша Jack Sparrow, защото очевидно не знае кой е. И по-скоро ще напиша драматична снимка на пират в дълбоко море, по-скоро надълбоко в морето. Задният фон е тъмен, виждат се пиратски флагове и вали. Снимката е много детайлна, да видим дали тук ще го изкара добре. Макар че и тази въобще не е зле. Оп, ето е, това е точно резултата, който търсих и сега ще го използваме. Изтеглихме я, но първо да ви покажа, че това работи с всякакви фонове. Дайте да пробваме в космоса. Добре, това не излезе много задоволяващо, затова ще пробваме различен промпт. Селфи от луната с костюм, лунен костюм или както се казва, скафандър. Ето е, тази ми харесва наистина най-много. Ще изтегля и отиваме към Runway. Тук трябва да запишем клип на себе си какво искаме да се случи. Сега първо за пирата. Ето как да открадне самоличността на някой онлайн. Слагаме пирата и действаме на акто на видео. Тук слагаме действията, които искаме да се извършат, а тук героя, който иска да ги извърши, не е задължително да съм аз, може и да е ето е този нещастник. И сега ще ти обясня как и ти можеш да го направиш абсолютно същото. Айде, давай да те видим. Натискаме Generate и изчакваме 10-20 секунди. И това е резултата. Ето как да открадне самоличността на някой онлайн. Да, аз съм доволен от резултата. Сега да пробваме с космонавта. Топ 5 AI инструмента, които ще изпратят бизнеса ти в космоса. И аз също да пробваме дали може да променим размера и да се получи същото, което искаме. Това е снимката, която най-много ми харесва, както вече казах. Това е моето селфи, а това е промпта. Ето е тази, леко ми допада. Топ 5 AI инструмента, които ще изпратят бизнеса ти в космоса. Да видим с тази снимка дали ще стане по-добре. Топ 5 AI инструмента, които ще изпратят бизнеса ти в космоса. Да, това ми харесва много повече.
Я да видим за пиратите дали ще стане същото, ако опитаме. Този път пробвах без моя снимка, да видим резултатите дали ще са по-добре, ако не го объркваме допълнително. Не става съвсем различен човек, затова ще сложа и моя снимка и ще го вдигна на 600. Коя снимка ми харесва най-много? Всичките станаха толкова хубави. Айде ще използваме ето е тази снимка. Как да открадне самоличността на някой онлайн? Не съм задоволен от това, ще го снимам наново. Как да откраднеш самоличността на някой онлайн, без той дори да разбере? Как да откраднеш самоличността на някой онлайн, без той дори да разбере? Надявам се нещата да са ви били полезни и вие също да почнете да създавате хубаво съдържание. Ако искате тотално да клонирате някой, просто ви трябва и Eleven Labs, за да им вземете гласа, но това ще ви го покажа в друг урок.